Казвам се Варвара Вълчанова, по образование съм архитект и следвах във Франция, в Гренобло. И там, докато учих, работех като майстор-мазач в строителна фирма, която продаваше естествени строителни материали. И от тогава до сега не е спирало желанието ми да работя с този материал. И във Франция всъщност прогледнах и видях, че старите къщи са строени с естествени материали и в България това са дърво, камък и земя. И преди 15 години имах голямото желание да реставрирам стара къща и търсейки попаднахме на място в Родопите, където сме сега. Махала на едно родопско село, където купихме 3 изоставени постройки и от тогава ги стягаме, като работим лятото основно по тях. Организираме доброволчески лагер и аз наемам и майстори тук родопчани, с които строим. Строим от камък, дърво и глина, както се е строяло до преди 80 години, да речем, навсякъде из цяла България. И се опитвам да създам интерес, да предизвикам интерес и да възобновя стари знания и стари техники, да ги предам на хора, които имат желание да се запознаят с тях. Това са хора, които си купили стари къщи и искат да ги реставрират по автентичен начин, защото осъзнават предимствата на старите материали, а те са връзка с околната среда, много малко внедрена енергия, значи от екологична гледна точка са много интересни, защото с много малко усилия се добиват около строителни обекти, се използва за строителство и специфично глината и земята има свойството да регулира влажността на въздуха и това дава много приятен микроклимат в помещенията, а тя също и поема топлина от слънцето, стената се нагрява, с няколко часа предава топлина в помещението и това също е много ценено за микроклимата, който се създава в помещенията. Това, което с други материали, сегашни изкуствени, не може да се създаде. И това е накратко, много кратко. Когато започнахме преди 15 години, основното ни желание беше да имаме място, където да експериментираме. Значи аз бях работила във Франция и правихме много красиви къщи с много красиви мазилки, обаче като си тръгнеш, къщата остава за собствениците. Аз искам да имам мое място, където да експериментирам с което да възрода и така започнахме и всяка година концепцията малко се променя или напасва. Сега сме вече 15 години по-късно и съм реставрирала едната къща, съвсем малко промених по нея. Останаха си 4 малки стаи, долу направих хол с кухня, направих една чисто нова къща използвах земя и слама за направата между дървени носещи колони, земя и слама като пълнеж. И сега вече при 2 завършени къщи искам да са първо като демонстрация за това какво е възможно да се направи в България с български условия, с български майстори, защото много често казвам, чувам да ми казват много хубаво, но това за Америка или това е за Африка. Аз искам да покажа, че това е за България, за нашите условия, че нашите къщи са били такива и пак могат да бъдат модерни такива. И бабите специално в Косово, както се смееха, че ти пак ще купаеш глина, сега вече си водят внуците тук да им показват, че тяхната къща може да стане подобна, което мен много ме радва. Материал, който добиваме от горния повърхностен слой на планетата Земя, като се премахва плодородния слой почва, който в зависимост от това дали сме на планински район или в ниското в равнината по реките, е с различна дебелина. Той се използва за земеделски цели, но се премахва когато искаме да строим, защото в него има органични съставки и добиваме следващия Б-хоризонт, се казва, в който няма органични съставки или са съвсем минимално, с него се строи. И той като прави малка кариера, за да добием материала и този материал може да го пресеем през различни сита или да го смелим.
и тестваме го, за да видим какви са му съставките. Вътре има зърна в него с по-голяма и по-малка големина. Зърната хората сме им дали наименования. Това са камъни, чакъли, пясъци, тини и най-финните съставки са глините, които дават пластичност на материала. Те са реактивни към вода и в зависимост от това колко глини имаме и какви видове глини, защото има над 300 вида примерно глини, това ще определи каква е пластичността на материала и какво може да се прави с него. И когато искаме да строим, изкопаваме. Намираме място, изкопаваме. Хубаво е да е близо до строителния обект, но ако имате малко пространство, примерно 500 квадрата или декари, няма как да направите на него дупка, може да добиете в съседство материала. Земята е материал, който има много широко приложение. Може да се правят от него тухлички, наричаме ги кирпичени тухли. Може да го ползваме за мазилка. Може да бъде използван, както тук в случая, за зидария на каменна зидария. Камъните са зидани с земен разтвор. Може да бъде използван и като пълнеж просто между гради, примесен с слама за изолация. Таваните на старите къщи са каратавана, това са дъски, отгоре е смес от земя и слама, изсипана, насипана. Изолация. Няма друг материал, който да има по-широко приложение. Той почти за всичко в строителството може да се ползва. В Родопите, където често вали сняг и на 20 години вали повече от 1 метър сняг, първият етаж е целият каменен и земята се използва нагоре, на горният етаж. И по този начин хората, това сигурно хиляди години са трупали опит. Така са сигурни, че земята няма да е в директен контакт с снега, който се топи в пролета. Значи много, много широко приложение земята. Вече 15-та година организираме летен доброволчески лагер, където идват младежи от цяла Европа и 2 или 3 седмици работим по реставрацията на къщите. Като аз вече не правя много реклама, защото хората, които са били предходни години, им харесва и пращат свои приятели. Общо взето така се получава. И заедно работим с майстори и аз обикновено слагам майстори да работят с хора, които не са майстори. И се получава, едните помагат на другите, едните се учат от другите. И от 3 години предлагам обучения съботно-неделни като семинар по земно строителство и идват хора от различни хоризонти. Някои са си купили стари къщи и искат да ги реставрират, други биха искали да си строят нова къща, но искат да разберат какви са преимуществата на материала, а трети от чисто любопитство просто им харесва вместо разходка в гората да дойдат и да работят 2 дни с естествени материали. И за моя радост има интерес. Аз го обявявам примерно март месец и до август са се записали 12-20 души. И сега днеска е един такъв семинар, който е специфично за мазилки. В други държави има сдружения, има учреждения, където можеш да отидеш и да се обучиш. В България няма такива. И може би това е нишата, където може да се предложи и това би трябвало да се развие още повече. Значи сега с обученията, които предлагам, са повърхностни, общо взето, за да добиеш обща представа за материала, а би трябвало да има обучение за професионалисти, за хора, които ще бъдат майстори и които искат да работят с естествени материали, защото това е ниша на пазара в строителния. Естествените материали в Германия и във Франция са просто хит. Там няма базар строителен или панаир, в който да няма един голям отдел с естествени строителни материали, а тук в България просто липсват. И това трябва да се развие и то имаме потенциала да се случи. Има ги старите сгради, които имат много голямата нужда от реставрация, а няма обучени хора. След като вече 10 години бяхме работили по реставрацията на къщите, всяко лято ние работим сезонно, примерно от април до септември, натрупах доста опит и исках да го споделя с
с българската публика и написах книжка, която се казва Земно строителство, в която е описано как се строи с материала земя на достъпен език. Значи няма нужда да си специалист и професионалист, за да можеш да разбереш за какво става въпрос. И се обяснява, че тази хилядолетна традиционна строителна техника е модерна и днес. В книжката са поместени основни знания за това от какво е съставен материалът земя и после различните видове строителни техники, които се прилагат. Като най-накрая обяснявам за това как да се реставрират стари сгради, какво да се прави и какво да не се прави. Съвместимост на материалите между стари и нови материали. Общо след това. Аз се надявам хората, които идват при мен на обучение, да бъдат вдъхновени и да станат последователи. Да има от една страна клиенти, които да искат такива къщи или реставрация на такива къщи и от друга страна майстори, които да могат да знаят как да работят с материала земя и да го предлагат като услуга. Било за реставрация, било за ново строителство. И мечтата е да превърна тук мястото като малък екоцентър, място за обучение. Аз давам занимания по екостроителство, но да има хора, които да идват и да предлагат и друг вид занимания. Екоземеделие, йога и други подобни, свързани с природата, естествени занимания.